и надежда с майдащо висок в днешната реалност. Майя е достатъчно отговорна и смела, за да не пропилее и грам от този ресурс. Майя, имате думата. Приятели, благодаря ви, че сте тук, че сме заедно. Последните избори, на които с повечето от вас също бяхме заедно, показаха някои интересни неща. Властта се притеснява от алтернативата. Затова вотът беше омърсен с нечистоплътност, с манипулации, с омраза, с подкупи, с натиск, с заплахи, психологически и криминално-физически. Но не това е интересното. Жалкото е, че безверието на хората се оказа толкова голямо, че те наистина вече не разбират какво е демокрацията и че властта е на народа. Народът от работодателя на управляващите се превръща в наблюдателя на управляващите. Мантрата, че няма алтернатива и поради тази причина не трябва да се критикува властта, не трябва да се търси отговорност от властта, не трябва да се рисуват карикатури на преяждащото тяло на правителството, тази мантра подейства дори на хора, които смятат и са демократи и са модерно мислещи граждани. Когато се кандидатирах за кмет на София, се убедих колко страшни могат да бъдат хората във властта. Страшни, защото смятат. Не, те вярват, че няма кой да ги накаже. И могат да си позволят всичко. Проверих и лично ви казвам. Те са страхливи. Те не са страшни. Когато ни видят изправени заедно, те са в паника. Те обичат сянката, обичат задкулисието, обичат подземния свят, от който дойдох. Светлината е нещото, което ги плаши най-много. Затова България носи на гърба си номер 111. Защото свободата на словото е на дъното не просто на Европа. Тя е на дъното на света. Затова с хората, с които тръгнахме заедно в кметската кампания, решихме да поставим началото на гражданската платформа Изправи се България. Гражданската платформа Изправи се България ще бъде територия на свободата. Ще даде защита на обикновения човек. Ще подкрепи правата и интересите на българските граждани. Затова в програмната декларация написахме, че гражданската платформа Изправи се България ще бъде платформа на обикновения човек. Всички ние сме граждани, и от нас се очаква да не мълчим, да бъдем активни, да не оставяме други да решават вместо нас, да не оставяме властта да говори от наше име и да ни казва колко, откъде и как да се информираме. Когато всички защитни средства на едно общество са завладени от властта,
Гражданският натиск остава последната надежда за съпротива, за коректив, за връщане на справедливостта. Гражданите имат най-голямото право да изискват от властта, защото те плащат на институциите, те плащат на властта, на управляващите и на опозицията, за да работят за гражданите. А както се вижда, вече плащат и скъп по 8 лева на глас. Гражданите сме най-легитимният, най-силният, но и най-подценяваният елемент на ефективната демокрация. Затова обединяваме нашите усилия в гражданска платформа, чрез която ще реагираме на всяка несправедливост. Събираме гражданската енергия в гражданска платформа, за да подкрепим всеки отделен човек, за да подкрепим всички групи български граждани, чието права и интереси са накърнени. Време е да накараме институциите да се вслушат в гласа на хората. Гражданите да могат да следят всеки публичен разход, мотивите на всяко едно решение, което засяга интереси на български граждани. Ние от мрежата Изправи се България ще се изправим и срещу всяка една несправедливост, срещу опита на всяка една институция или орган да ограничава човешки права, да ограничава свободи, да погазва интересите на българските граждани. Ние от Изправи се България ще отстояваме интересите на всеки конкретен човек, на всяка общност, на всяко съсловие, на местните инициативни комитети, на формалните и неформалните сдружения, които отстояват и защитават интересите на хората. Изправи се България ще се превърне и в солидна гражданска платформа за разобличаване и борба с корупцията на всички нива на властта, на всички нива в различните органи и в държавната и общинската администрация. Днес се събираме, за да присъединим към нашата мрежа Изправи се България нашите първи индивидуални и колективни партньори. Това са хора, с които сме стояли заедно в общи битки и сме се борили зад общи каузи. Това са хората, които ме подкрепиха в кметската кампания. Това са хората, до които съм стояла, докато бях национален омбудсман. Общото между всички тези хора е, че те никога не коленичат, никога не се предават, никога не пълзят. Тези хора са изправени. Тези хора са майките от Системата ни убива. Ето ги тук. Тези хора са нашите партньори от Гражданско движение Днес, които дойдоха тази вечер от цялата страна. От Варна, от Видин, от Пловдив, от Петрич, от Благоевград, от Кюстендил. Това са хората от инициативните комитети за Обединена овча купел, Зелена обеля, Младост и, разбира се, комитетът Лозенец. Това са представители на зелени движения, представители на правозащитни организации. Ето виждам ги Деси Филипова и Веска Волева, адвокати, правозащитници. Това са представители на хората с увреждания и на други граждански организации, които подкрепят хора в неравностойно положение. Тук е Деничка, която е с нас във всяка една кауза, за което от сърце и благодаря. Тук
представители на Синдикат Защита, наши партньори в каузата на работниците срещу наглите работодатели. Тук са представители на земеделските производители, на студентската общност, представители на неформалните обединения за чист въздух в София. Тук са представители на медицинското съсловие. Освен много лекари, тук има и представители на Сдружението на фелшерите, всъщност техния председател, представители на други съсловия и организации на медицинските специалисти. Тук има представители на Обединението на шофьорите от градския транспорт, да не ги пропусна този път, представители на културната общност, представители на различни граждански движения, лекари, адвокати, учители, активисти, дори един олимпийски шампион се очаква да дойде всеки момент, ако вече не е дошъл, който е сред учредителите на гражданската платформа Изправи се България. И разбира се, тук са и много мои приятели. Благодаря им за това, че дойдохте специално днес, за да ме подкрепите. Вашата подкрепа ми е изключително важна. Изправи се България ще изградим опорни екипи в страната, които ще си партнират с местни, формални и неформални организации за защита на правата на отделните хора и на местните общности в конкретния регион. Изправи се България вече има електронна платформа за граждански натиск, която е на сайта на движението и чрез която граждани от цялата страна и българи в чужбина ще могат да подават сигнали за нарушени права и за безобразия на администрацията и на различни органи и институции. Изправи се България ще се финансира с наши лични средства и с дарителска сметка, която също е на сайта на гражданската платформа, където граждани ще могат с малки дарения да подкрепят нашата кауза. Изправи се България ще продължи приемните в София и в страната, защото проблемите на конкретния човек за нас са основен приоритет. Изправи се България ще реагира остро на всяка една несправедливост. Всъщност имаме нашата първа победа още преди да сме се регистрирали. Острата ни реакция срещу предложения от правителството закон за земеделските земи предизвика неговото отлагане с 12 месеца, а присъединяването на земята на дребните земеделски собственици към масивите на големите земеделски фермери е спряно. Не мога да не отбележа, тъй като сега ги виждам, че тук са и миньорите от Бобов дол, че тук са шивачките от Дупница. Или поне малка част от тях, техни представители, сигурно има и много други хора, с които заедно сме отбелязали много битки. Тук е доктор Ангелов, от Мирослав Ангелов, с който беше един от хората, които подкрепиха социалната кухня, която направихме заедно през миналата зима. Тук са много хора, с които предлагам днес да обявим и първата си национална кампания, която с първите учредители решихме да бъде малките пред големите. Така кръстихме националната кампания. Малките пред големите. Това ще бъде кампания за подкрепа на обикновените хора срещу силните на деня. Кампания за подкрепа на гражданите от произвола на чиновниците, на пациентите от лошото здравеопазване, на малкия бизнес от рекета на администрацията, на потребителите от монополите,
на работниците от наглите работодатели, на избирателите от изборната машина и от изборните машинации и измами, на българските граждани от силните на деня. Още от тази седмица тръгваме в страната, за да започнем нашата кампания, да подкрепим обикновените хора срещу силните на деня. И вярвам, че България ще се изправи, че гражданите ще си подадат ръце и всички заедно ще застанем зад каузата защита на правата на хората, борба за достоен живот и за справедливост в нашата страна. Нека се изправим заедно. Никола Вапцаров, учредител, представител на Сдружение Лозенец. Заповядай. Председател на инициативния комитет в кметската кампания. Здравейте. За мен е огромна чест да бъда днес тук пред вас. Чест и същевременно изпитвам и смирение. Смирение, защото съм може би най-малко подходящия да бъда втория след Мая, защото има много по-достойни тук от мен. Но понеже имам дар, слово и кафа идва. Ще бъда кратък, защото сега не е време за дълги речи и не е време за слабобудство, а време е да се изправим. Време е да действаме, време е да застанем твърдо на нашите позиции и да отстояваме справедливостта. Защото това е думата, която може би най-добре очертава нашето движение, поне моето участие в това движение. Справедливост за хората, които са мачкани ежедневно, не само от по-силните физически, но и от по-силните политически, по-силните икономически. Тази справедливост, която всички носиме в сърцата си, която е дълбоко заровена в нашите гърди и я чувстваме с душата си, която всеки ден обаче ни обясняват с статистики, с доклади, с членове от закони, че тази справедливост всъщност сме се объркали нещо, защото нали, тя не е нашата справедливост. Че трябва да преосмислиме, че имало причина за това, причина за онова. Бият ни през ръцете, дет се вика, всеки път, когато посегнем към тази справедливост. Толкова ни бият през ръцете, че забравихме, че ни стига само да свиеме и умруците си и никога няма да могат да ни спрат. Затова с най-дълбока благодарност се обръщам към всички, които днес решихте да дойдете тук, за да подкрепите това движение, да станете част от това движение. И ви призовавам, борете се. Ако не може да се борите, запънете се. Ако не може да се запънете, хапете ги, плюйте ги. Каквото и да е, просто не се оставяйте. Защото дадете ли им... Защото отпуснете ли им и сантиметър на кришката на това свирепо псе, то ще ви изяде не само хляба, ще ви изяде и вас. Ще погълне душите ви, вярата ви и надеждата ви. И ще ви остави едни смачкани, наведени и победени хора. Но знаете, че бурята, в която живееме, е страшна. Но ако бъдем заедно и се обичаме, и сме задружни, ще победим всяко едно препятствие. Колко могат да ни мачкат? Ето тези прекрасни жени от системата ни убиват. Те могат да кажат най-добре, колко пъти може да бъде смачкан един човек? Много пъти, хиляди пъти. Обаче това, което ни прави хора е, че всеки път след това се изправим и продължаваме напред. Затова, че
независимо от това, от кой, от коя част на обществото идвате, каква е вашата професия, преди всичко вярвайте в себе си и в справедливостта, която усещате в сърцата си. Изправете се заедно с нас и нека вървим напред. Благодаря ви. Темата ни убива. Вера Иванова, заповядайте. Здравейте. От години с граждански натиск ние успяваме да се преборим малко по малко, стъпка по стъпка, за всеко едно човешко право на децата на хората с увреждания. За съжаление, обстановката е такава, че ние все още не можем да се приберем. Поставили сме се за цел да прокараме малко морал в тази политика и в народните представители. За сега не успяваме, за съжаление. Но няма да се откажем. Начинът е на улицата, начинът е чрез натиск, начинът е чрез обединение, начинът е да бъдем всички заедно. И тогава те няма да имат вече избор и да продължават да ни мачкат. Ние сме като майки на деца с увреждания, хората, които не много са потискани, мачкани, затварани по домовете си за години. Но на това нещо сложихме край. И сега вече, стъпка по стъпка, вървим напред. Благодаря на госпожа Манолова, която беше с нас в продължение на 7 месеца, когато цялата държавна машина казваше, че това няма как да стане, че това не може да стане. Тя беше единственият човек, който каза, че ще стане. И се удържа на думата до край и ние се преборихме. Всъщност ние се борихме. Едно обикновено право нашите деца да живеят, когато нас не няма. И това нещо вече го постигнахме. И благодарим ви, госпожа Манолова, че ни представите. Професор доктор Атанас Терев, заповядайте, имате думата. Добър ден. Аз съм тук да подкрепя госпожа Майя Манолова и тези, които я следват, с следното. Искам аз и моите близки, моите деца да живеят в правова държава. Искам да имаме в България независима съдебна система, а не някой да посочва членовете на Висшия съдебен съвет и кой да бъде главен прокурор или някакъв друг в съдебната система. Защото за развитието на едно общество едно от най-важните неща е справедливостта. Искам също така нашата образователна система да се развива така, както трябва. Днес господства принципа парите следват ученика и студента и от това следва, че само се грижим за това колко ученици и колко студенти има във висшите училища. Парите трябва да следват знанието. Как се реализират тези млади хора и по този начин да се разпределя държавна или друга субсидия или плащания. В зависимост от това на какво са научени учениците и студентите във висшите учебни заведения. Искам здравеопазването да бъде поставено на здрава основа. Днес България е последна в Европа страна по спазването на правата на пациентите, които се прави мониторинг всяка година. Това неспазване на правата на пациентите нарушава доверието между пациентите и лекарското съсловие и срива медицината като наука и като една обществена защита. Искам системата за здравеопазване и нейното заплащане да бъде реално направено така, както е Националната здравна осигурителна каса, допълнителното заплащане от доброволно здравно осигуряване,
хората, които са безимотни и без доходи, да имат фонд, от който им се заплаща здравеопазването, и така нито един български гражданин да не отива с портмонето си в болница, независимо каква е тя. Защото това е нормалната практика в западните европейски страни, за чието начин на работа и на живот ние се стремим да наподобяваме. Искам да се случат тези неща и ще бъда много щастлив, ако мога с нещо, макар и малко, да помогна на всички тези сърцати хора да направят поне част от това, което току-що казах. На добър път! Пенка Георгиева от пациентска организация, заедно с теб, заповядай. Здравейте, казвам се Пенка Георгиева, председател на пациентска организация заедно с теб, Алианс на трансплантираните и оперираните е то бъдеще за всички, Асоциация на пациентите с сърдечно-съдови заболявания, Асоциация на пациентите с репродуктивни проблеми. Познавам Мая Манолова от почти 10 години, когато беше член на здравна комисия в парламента и когато имаше един проект на закон, който тя защитаваше за зависимостите, и ние като пациентски организации не подкрепихме, защото искахме да бъдат включени и други зависимости, освен наркозависимостите. И тогава си спомням все още нейния укор, нейното изказване пред другите депутати и пред нас. Защо пациентите не подкрепят нещо, което е смислено за тези зависими, чието майки също плачат. Толкова години аз нося този укор, който чух в нейния глас, и знам, че тя има сърце към проблемите на гражданите много по-рано, преди някои други да разберат. Познавам Мая Манолова и я подкрепих в кметската кампания, защото наблюдавах работата и като омбудсман. При предишния омбудсман ние имахме един добър диалог, но нищо повече. Когато Мая стана омбудсман, когато аз изплашена за пациентите, които се оплакват, които имат проблеми, които умират от липсата на лекарства или на лечение, един път изпратих едно писмо до омбудсмана и представете си, това беше първата институция, която ми отговори. Аз знаех, че тя няма правомощията, няма възможността да промени, но тя е препрати нашето писмо към Националната здравноосигурителна каса, към Министерството на здравеопазването. След това изпратих много писма, които също получих отговор и които бяха препратени. Омбудсманът Мая Манолова стоеше зад мене и ми даваше силата да защитавам правата на пациентите. Отговор от Министерството на здравеопазването и от Националната здравноосигурителна каса все още нямам, почти 4 години минаха. Когато Мая се кандидатира за кмет, реших, че ние като пациенти, пациентите, които представлявам, и пациентските организации сме и длъжници. Когато не спечели и не достигна малко в изборната нощ, се натъжих, но до на другия ден се размислих и си казах: ами тя София просто е тясна на Мая. Тя ще затъне в древнодневието. Мая трябва да изправи България. Затова и ние, пациентите, заставаме зад нея, изправяме се и вярваме, че всички ще подкрепите Изправи се България. Мая може, убедена съм, вярвам и съм сигурна. Максим Генчев, режисьор, учредител на гражданска платформа Изправи се България. Здравейте, аз ще говоря 2 часа и половина, приветвайте се, толкова продължава един мой филм. Хващам се за последните думи, наистина, Мая, Изправи България. Това е. Много е трудна тази работа, защото нас ни управляват роби. Докато ни управляват роби, ние не можем да живеем свободно. Значи това е големия проблем. Всички знаем всичко. Кой краде, кой лъжи, кой усуква, кой... Но това е основният проблем тук. И
как да поискаме тази справедливост, заради която всички сме се събрали тук. Не знам. Трябва внимателно да изгледаме филма сам вкъщи. Сега наближава Коледа. Ние сме сами вкъщи. И чакаме майчето да се върне и да ни отърве от лошите. Как ще стане? С хитрост, с подлост, с търпение, с... Не знам. Ще гледаме филма. Общо взето ви завършвам така, защото като отида на село и ме питат какво работиш, викам артист съм. А, нищо. Кажи един виц. Нали? Това е общо взето. Благодаря, че съм с вас. Познавам ли си от Видин, от моя роден град. Тук има и хора от Петрич, там съм израснал. Сега пътувам на нощни снимки за Калофер и очаквам рождението на Христо Ботев. Това е за мен Коледа. Желая ви да следваме Майя и да победим, ако е възможно. Ако не, ще ги надхитрим. Това е. Адвокат Веска Волева, защитаваща гражданите срещу монопола на банките. Съм говорила, не искам да повтарям преждеговорещите, но искам да ви насоча вниманието към нещо много интересно. Ние всички говорим срещу 45-те години комунизъм, както се говори. Мъка, драма, бедност, страшна работа. Вие давате ли си сметка, че ние сме в нови 45 години? От които вече минаха 30. Нищо не се е променило. Само се е задълбочило. Ние в момента унищожаваме даже и това, което беше създадено. Ние имаме един нов Тодор Живков, който каквото и да кажеш, той става, размахва пръст, скарва се на този, когото трябва, потупва по рамото, когото трябва и всичко се идва на място. В речника му съществува основно думата ще. Ние ще това, ние ще онова, ние ще. И аз. Бъдете аналитични и не се радвайте на това народняшко поведение. Ние ставаме все по-бедни и нещастни. Когато дойде монополист тук и когото и да било и казва, цените в Европа са такива и вие сте длъжни и той го потвърждава, само че никой не казва заплатите в Европа са такива. Тоест ние трябва да се съгласиме с това, което трябва да дадеме, но това, което на нас трябва да ни се даде, не ни се дава. Унищожихме всичко, което беше създадено, както говориха преждеговорещите. Унищожихме икономиката. Унищожихме образованието. В услуга на един или друг нямаме турско робство. Ние нямаме Иван Вазов. Ние нямаме медицина. Вие спомняте ли си как един унищожи двама-трима лекари за едно бебе, което беше родено мъртво? Който не можеше даже да говори на добър български. Разберете, че в момента има жесток култ към личността. Замислете се върху това нещо. Русия била такава, щатите били такива. Ами ние изгубихме пазарите. Нали? Политиката е концентриран израз на икономиката. Ами като е концентриран израз, къде са ни пазарите? Къде ни е производството? Ние с какво се хвалиме? Ние се хвалиме с това, че сме дали много голям процент за въоръжение. Ние най-бедните. Ама моля ви се, не е дала Германия такива пари, която е най-богатата. Не е дала Франция такива пари. И нашите нахалници, които не са избрани. Разберете, не са избрани. И както казват следователите, ние имаме усещане за корупция.
Ние какво усещане имаме тук? Усещане, че ни правят на глупаци. Ма мене какво ме топли това, че ние сме дали 3%? След като аз виждам бедност на всяка крачка. Какво ме топли, че вие говорите срещу Русия, която един град ще приеме цялото наше производство. Не един град. Един познат казваше една улица. Само, че ние заклеймяваме с всички. Ами като заклеймяваме, айде дайте нещо. Ние сме насочили тук оръжия, ние сме страхотни. Какво от това? Срещу кого сме насочили оръжията? Всичко, което Бай Тошо беше постигнал с хитрост, с каквото щете, нали, с лукавство и така нататък. Даже и това изгубихме. Даже и това лукавство ние в момента го нямаме. И обърнете внимание, няма избрани, няма да се водят за избраници. Тези хора събират пари, нашите пари и след това ги раздават. Раздават ги на цигани, раздават ги на бедни. Защо? Защото такъв човек 50 лева са много. Аз ги знам, ние се срещаме всеки ден. Нищо, че се да казва, няма такова нещо. Почти няма избрани честно, истински управници. И за това са такива, дето не могат да говорят, за това нямат собствени каузи, за това нямат собствено излъчване, за това само чакат някой да им каже как да гласуват с химикалката. А има един, който не може да го свалиш от Народното събрание, който ако някой каже А, той веднага казва закон. И затова и законодателството ни е такова. На изключително ниско ниво. Какво става сега? Монополистите уж ще издадат, уж Народното събрание приеме закон и след това започват подзаконовите актове, които никой не се задълбочава в тях. Просто Министерски съвет ги приема и оттам нататък ние сме пушечно месо на всички международни банки, които получават най-висока лихва в България. Вие разбирате ли, че ние не може да се пребориме с това нещо. Ами водата, където никъде не са направили един водопровод като хората. Един водопровод, само че вода няма Перник, вода няма еди кой си град и не можем да излеземе от това блато. И не само водата. Образованието, вие нали знаете, образованите хора изчезнаха в България. Другите си купуват дипломи, знаете как става. Аз знам един кмет, който си купи диплома. Управлява, има самочувствие, раздава присъди. Разберете, това нещо започва от главата. Главата е такава. Пълзящ култ към личността. Не се подавайте, не го приемете това нещо. Говорете, не стига сме били изплашен народ. Стига, този ще ме погледне на криво, он ще ме погледне на криво. Никакво значение няма. Трябва обаче един водач, това е Майя. Тя си е, нали, това е и в кръвта. То не можеш на сила да го направиш това нещо. А ние трябва да свършим нашата работа, да бъдем заедно с нея. И аз даже допълвам, че ние трябва да правим експертизи по въпроси, които всички нас ни вълнуват. И да намерим начин тези експертизи да добият гражданственост, да добият широко разпространение и да се знае, че ние няма да търпиме някой да ни казва къде е истината и къде не е. Благодаря ви, трябва да направим нещо. Адвокат Десислава Филипова от Гражданско сдружение за европейска интеграция и човешки права. Заповядайте. Здравейте, скъпи съмишленици! Аз съм убедена, че формулата за успех е заедност. Заедност срещу всичко, което се случва в България. Защото държавата ни отдавна предаде своите граждани. Администрацията е тромава, неефективна, неработеща. Институциите са подчинени на големия, а не на нас, на обикновените хора. Законите ни се правят на тъмно. Ние сме обединение на хора, които проявихме своята нетърпимост към всичко това, които се изправихме и се борихме за своите каузи. Когато работихме за каузите си, ние срещахме безразличието, бездушието на властта, често и нейната съпротива. Единствено Майя широко отвори не само вратите на институцията Омбудсман, но и своето сърце. В нея аз открих един съмишленик. Тя е човек, който прегърна всеки от проблемите и потърси неговото разрешение.
Тя е човек, който работеше неуморно. Събота, неделя, тя винаги беше на линия и търсеше как да се намери изход от проблема. Впечатли ме не само нейната отдаденост и експертиза, впечатли ме липсата и на страх. Липсата на страх от смазващата държавна репресивна машина. Ние сме хора, които трябва да се обединим не на принципа «Вие сте прости, аз съм прости, затова се харесваме». Нека се обединим, защото вие сте умни и аз съм умна и затова се харесваме. А на България, казвам, изправи се, не бъдете пасивни, защото пасивността ви прави съучастници на всички злини, на всички несправедливости, които ви се случват. Прави ви съюзници на статуквото. Благодаря ви. Много са желаящите и мрежата е голяма, затова простете уточненията. Той обяви гладна стачка в знак на протест срещу унизителните условия за работа в болницата. Доктор Коцев, Синдикат защита. Здравейте, приятели. Нищо няма да стане. Нищо. Това го чувам постоянно, даже го сънувам. Обикаляйки из болниците на България, особено държавните, виждам ини унизени служители, ини смачкани, омерзени, обезверени хора. Пример от този ден. Говоря с един служител от Александровска болница. Казвам му, защо не излеземе и се бориме всички заедно? Нищо няма да стане. И отвърна тя. Аз си казах, след като говорите така, вашите деца ще напуснат, никой няма да остане да ви даде една чаша вода. И знаете ли какво ми каза тя? Сеща ли се някой? Те са заминали вече, да. Това ни чака нас. Така че съм безкрайно щастлив, че всички наши над 20 000 членове застават твърдо зад тая гражданска формация. Защото е крайно време да престанат да ни отстрелват. Единично. Когато сме заедно, те са жалки мишки. Повярвайте ми, видях го в Александровска болница. Жалки мишки. Не се страхувайте от тях. Смешници са, повярвайте ми. Наистина са такива. Аз не желая моите деца да напуснат България заради такива, като Бойко Борисов, като директора на нашата болница. Не желая. Искам те да останат тук, за да има бъдеще България. Искам те да бъдат горди граждани, а не да ми пишат писма, защото да не се лъжеме. След едно-две поколения тези, които заминаха в чужбина, няма да са българи. И ние ще се стопим. Ще бъдем, може би, първата нация, която ще изчезне от картата на Европа. Надявам се, че ние сме хората, които ще се изправиме и няма да допуснем това да стане. Националният синдикат защита е синдикат, който винаги ще бъде зад това, и то не само в кабинетите. Ние сме готови по всяко време, както французи, германци, холандци отстояват правата си вън на улицата, а не само в топлите кабинети. Вън на улицата! Гражданско сдружение днес е широко представено днес тук. Стефан Стефанов, адвокат от Видин, има думата от тяхно име. Здравейте на всички. Искам да ви поздравя за куража, че сте тук. Аз представлявам гражданско движение днес за Видин. Адвокат съм. И искам да благодаря лично на госпожа Манолова за куража й да стигне близо до гражданите. Да, така както е водила всички битки до сега, заедно с днес и с другите граждански неправителствени организации срещу монополите, за така наречените майки от системата ни убива, за референдумът, за да сменим системата, така искам да продължим напред. И затова съм тук, да я покана лично тази инициатива да прерасне на първо място в Северозапада, в най-бедната част на българската държава, която е забравена
от власт имащите. И когато властта не отива при своите граждани, тогава такива граждански инициативи имат своето място. Да отиде до всеки гражданин, до всеки човек да чуе неговите проблеми. А повярвайте ми, проблемите на гражданите от Северозапада са големи. Затова ви кана госпожо Манолова лично на среща с гражданите от Видин. Те искат и ви приветстват да дойдете между тях, за да се опитаме да решим някой техен проблем. Аз като адвокат в моята адвокатска практика непрекъснато се срещам с хора, които казват, че ги е забравила държавата, забравила регионите, забравила хората. Техните проблеми са огромни и затова ще ви моля наистина от Северозапада да тръгнете в тази национална кампания срещу несправедливостта в държавата. И отново ви благодаря за смелостта да стесните дистанцията, да скъсите между граждани и държава и да решим всеки един проблем на всеки български гражданин в тази трудна ситуация за всички. Благодаря ви. Васил Ватрачки от Петрич, заповядайте. Извинявайте. Добър вечер и здравейте. Тук съм в качеството си на представител на 150 жени шивачки от Дупница. С госпожа Манолова се срещнахме за първи път преди около 3 години по един доста неприятен повод. В продължение на 3 месеца един от така наречените некоректни работодатели беше решил, че няма нужда да плаща на неговите служители. За Коледа, за Нова година никакви пари. Обяснения не им дължи нищо. Сезирани са всички институции, които могат да вземат отношение по този въпрос. Но какво се оказва? Всичко си е редовно, закона стига до там, че да дойдат, да направят констатация, да дадат предписания и нещата приключват до тук, всеки да се спасява както намери. Нито една друга институция, освен институцията на госпожа Манолова, не се отзова на нашия проблем. В момента, в който дойде и се запозна, твърдото решение беше, че това повече не може да бъде така. Единствено тя и хората знаят какво ни е коствало близо, да не кажа голяма дума, 2 години, битката за промяна в законите, в многото закони, с многото запетайки и подводни камъни, за да могат хората да се възползват от фонда за гарантиране вземания. Имаше страшно негативни изказвания. Няма да стане нищо. Това е. За тяхно съжаление успяхме. Хората си получиха парите и за това нещо единственият виновник е хъса и желанието на госпожа Манолова да помогне. С две думи искам да кажа. От името на тези 150 жени и техните семейства открито заставаме зад инициативата и я подкрепяме с пожелания за да може дори да прерасне в нещо по-голямо от инициатива и нещата да се получат. Благодаря ви. Младият юрист Яни Стоев има да го заповяда. Добър вечер. Като студент има възможност да работи с госпожа Майя Манолова във връзка с кампанията и Великден за всеки, защото в нейно лице видях единственият лъж надежда. Затова я подкрепих и на местните избори, защото само тя даде голям шанс на младите да се борят за своите каузи и да реализират своите младежки политики. И понеже смятам, че тези две неща могат да се осъществяват успешно чрез граждански инициативи като Изправи се България, смятам, че тя може да осъществи точно тази роля. Призовавам всички млади граждани да реализират своята активна гражданска позиция точно чрез гражданската платформа Изправи се България. Десислава Крумова, още един студент. Че съм тук и мога да поставя.
поставя един много важен проблем пред вас. Това е, че всяка година страшно много хора, студенти, си тръгват от тук с надеждата, че могат да отидат и да намерят по-добър живот някъде другаде. Да, но не могат. Така българите загиват, т.е. изчезват, стопяват се. Аз искам да остана, да работя и да живея тук. Браво! Браво! Има още много студенти, които искат да останат, да работят, да живеят тук, да създават семейства и да изправят България на крака. Вярвам, че госпожа Майя Манолова е човекът, който може да помогне на всички и благодаря. Доктор Мирослав Ангелов от Света Ана. Лекар и доброволец, доктор Мирослав Ангелов. Здравейте на всички, аз съм Мирослав Ангелов и съм лекар специализант по кардиология в болница Света Ана. С много неща искам да кажа, но не искам да бъда многословен, защото може би ще имаме и други наши общи срещи. Но това, което ме кара да съм тук, е борбата за различни каузи, не само здравеопазването, която е моя лична кауза. Чухме до сега толкова думи за несправедливост, с която се срещаме в ежедневието си като част от това общество. И аз вярвам, че със създаването на тази платформа ще успеем да направим тази несправедливост в справедливост в много аспекти. Искам да кажа, че аз също още като студент имам възможност, нали, след като завърша медицина, да отида да работя в поне 4 европейски държави, но аз реших да остана тук, защото вярвам, че силните на деня могат да подбутнат нещо и да бъдат част от тази сила, която ни е необходима, за да се изправим и да прескочим всички тези препятствия. И аз се надявам, че с това ще успеем да покажем един нов облик на нашето общество и да покажем един нов модел в много аспекти от ежедневието ни. Благодаря госпожа Манолова за това, че тази вечер сте тук. И на финала заповядайте, госпожо учител от допуста. Има какво да кажете. Благодаря ви. Аз съм от допница, учител съм. Благодаря, че съм тази вечер тук сред вас. Пътувала съм след училище, цял ден съм била на работа. Слушайки вас, по-младите, студентите, особено напоследък, си мисля и разбира се и предговорящите, си мисля, че освен като представител на просвета, съм представител на майките, чието деца отидаха по-рано да учат в чужбина, като доктори на науките и останаха там в чужбина. Повярвайте ми, по-голяма болка от това няма, защото моите внуци, отгледани до 3 години в Дупница, отивайки в Швейцария и в Германия, те не знаят нито кой е Христо Ботев, нито кой е Вапцаров. Те дори няма да учат българската история. Нали разбирате за двама учители, като мен и моя съпруг, какво означава това? Нещо страшно. И ако аз искам на някой да пожелая нещо лошо, то това е да изгуби своите деца в най-хубавите работи на Запад. Затова пожелавам на това сдружение, което сега се заражда, да може да привлече младите, не само тези, които преди малко ги видях, да останат тук, но и онези, които са получили знанията на западните институции, докторантурите, които взеха нашите деца, да може да дойдат тук и да се реализират. Защото съгласете се, че това са умни хора, които ние изпуснахме и за съжаление те наистина станаха като тях. Отивайки аз при тях, връщайки се лятото те при мен, аз виждам, че това не са моите деца. Пожелавам на всички млади, на студентите, пожелавам на моите учители, както виждате, аз не съм първа млада, всичко изчела съм много, много ученици преди мене, да намерят място тук в родината си, защото няма по-хубаво място от родината. Не случайно тя е възпята във всички наши голями поети. Желая на госпожа Манолова
да направи всичко възможно, както и вие, с ваша помощ, разбира се, да реализира, да може България да излезе от тази тиня, бих казала, съжаление, в която се намира, и да се тръгне на някъде, така че хората, младите хора, да не напускат България. Благодаря ви! Петиция, която може да бъде прочетена като финал, наистина финал на днешното събиране. Заповядайте. Добър ден, добър вечер вече. Доста време постоявме тук, но се заслужава, защото обединението е това, което и ние правим с нашия екип. Руните говорят от една страна и следователски екип. А с другата дейност, която правя с събитийен менеджмент, правим кампания пета година «Искам да остана в България» и спонсорираме, събираме дарения за деца, които искат да останат, да учат и да работят в България. Така че се надявам всички заедно, който както може да работи в тази насока, защото децата са най-важното. Нашето време вече така леко приключва. Те поемат България след нас и тази петиция, която направихме, е изисквана от Съверена за промяна на българската история. Тъй като докато учим децата ни, че сме дошли от някакви азиатски степи, те естествено нямат корени и не можем да ги оставим да живеят в България и да имат гордост, че са българи. Това, което сме направили, е генетично изследване с американска лаборатория, най-голямото до момента като обем, с най-много изследвани хора от Балканите. То доказва, че ние сме балкански народ и никъде не сме така мърдали. Подписано от хиляди българи, плюс много сдружения, с които работим за опазване на културното наследство. И нашето верува, че българите са бедни духовно, не толкова материално. А друго, което много често повтаряме, е, че България била велика, когато са управлявали посветените и просветените. Не знам дали ще разберете. Но нашите царе от ранна детска възраст са били учени да обичат България, да си знаят историята, да знаят, че те са най-древният народ в Европа, че са родоначалници на днешната европейска цивилизация. И всичкото това правим с подкрепата на българи от цял свят. Хиляди подписи за тук и предаваме на госпожа Майя Манолова с идеята да работим и за образованието в това обединение. Всички. Очевидно сме хора, които съдят по делата, а не по табелите над главите. И за това благодарим на Майя Манолова и сме зад нея. Приятна вечер! Да. Само секунда. Секунда. Моите поздравления към всички, които дойдоха да засвидетелстват своята подкрепа за госпожа Майя Манолова. Много граждански сдружения, много организации. Просто искам да ѝ кажа на нея, че това, което не беше споменато, беше, че армията я подкрепя. Аз нямам право от името на армията да говоря, но имам дадено право от тримата офицери, които са в залата, те са с имената си, генерали и полковници. Ние ви подкрепяме.